Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството. Силно археологическо лято 2021 година за работата на обект Античен град Хераклея Синтика в местността Рупите. Поредни три фрагментирани находки бяха открити при теренните проучвания днес. Обогатява се цялостно информацията за полиса на хераклейците по поречието на Средна Струма, категоричен е ръководителят на проучванията, доцент доктор Людмил Вагалински. Едното е от мраморна статуя, голяма, в човешки ръст най-вероятно, мъжки крак, обудва сандал. Направен заедно с постамента. За съжаление са били натрошени при катаклизъм, има вражеско нападение, земетресение и те са ги нахвърляли, покрили са ги с насип. Освен това намерихме една долна част от надгробна плоча витреол, де тук е рамката и това са краката на една трикрака маса, дебела е, голяма надгробна плоча и най-вероятно това е една сцена, известна като погребално огощение. Има такъв сюжет. Защо имаме парче от надгробна маса тук на форума, не мога да кажа, но само парче, за съжаление. Ако намерим още, ще се опитаме да я сглобим. И имаме един надпис. Пак ли фрагмент? Той е фрагмент. Предишният беше цял. Този е фрагментиран, сграден е в стената, в същата тази стена, в която намерихме и целия надпис. Стената е по-ранна от късно римския форум, тя е от II век някъде и в нея са вградили тези надписи. Не знам защо, но прави впечатление, че са вградени в лицевата зидария, така че да се виждат. И надписът е добре така изписан. Направих вече бърза консултация с Николай Шаранков, той е нашия епиграф, той е супер специалиста. Има, споменава си името на италиец, италийско име от тази фамилия е позната от други надписи, пак от II век, които изглежда са резидирали в Тесалоника, но Тесалоника е го къде и Хераклея е заедно с Тесалоника са в провинция Македония. Това са си така под един административен покрив в рамките на Римската империя. Посветителен надпис. Вероятно този човек е направил нещо важно, добро за града и града му посвещава такъв почетен надпис. Горната половина на надписа се губи, може да я намерим някъде другаде в тази стена, да, дай Боже, но не спират хубавите находки, информацията за града се увеличава и много се радвам от което. Теренните точно на Акропола какво са? На Акропола, ако може даже той колегата ви вече ги е фиксирал така отдолу, те са на върха на хълма. Ами справят се добре, те са двама мои колеги с 10 работници, хала всеки ден да ги наглеждам, но те чудесно се справят. Имаме една сграда интересна от 6 век, намерихме една колективна находка от железни сечива и не само сечива, едното може и да е медальон, но трябва да се прочисти бронзово в лабораторията и научаваме повече за бита на тези хора, може би последните, които са живели там преди късно средновековие ли, защото нямаме следи от рано средновековие на върха. Това са същите тези хора, които 6 век вероятно са пазили района и пътищата по край двете реки и на които май е плащано в злато, съдейки по тази златна монета, която намерихме. Но са си имали би, живели си с жените си. Вчера средахме един прешен за вретено, за да ускори вретеното, който е изсечен от камък е направен, ама перфектно, много хубав и са си изписали вероятно собственичката буквата М. Да не би някой да изземе пръшнечето и вретеното, а отдолу украсено са едни интересни такива насечки, някакви ромбове с писани диагонали и прочие. Косер, стрели от атаката на аварите в края на 6 век. Любопитно е горе, защото ни дава една представа за хората, след като центъра и площада вече замира, час са продължили горе, така че расте информацията за града. Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството.